Здравейте, казвам се Лияна Парушева. Занимавам се с астрология и правя кратки видеа на астрологични теми. Днес ще говорим за рождения хороскоп или наталната карта и за нейните съставни елементи. Често ми се случва да ми задават въпроси като: този проблем от зодията ми ли идва, кои зодии са подходящи като партньори за мен и други подобни. Истината е, че астролога не работи с зодии, а с наталните карти на своите клиенти. Наталната карта е нещо като снимка на разположението на небесните тела в момента на раждането. Ако до сега не сте съставили своята натална карта, можете да го направите на много места в интернет, където се предлага безплатно изчисляване на натална карта. Данните, които трябва да знаете, са деня, месеца, годината на раждането, часът на раждането и населеното място, където то се е случило. Каква информация можем да получим от наталната карта? Всъщност тя описва особеностите на характера на човека, неговите способности, таланти, на областите, където той ще се справя без много усилия, както и проблемните му страни. За какво е полезно изучаването на наталната карта? За много неща. За по-добро опознаване на себе си, за работа над собствената личност, за решаване на проблеми с близките, при избор на професия. Освен това, наталната карта е основният инструмент за астрологична работа. Без нея не може да се прави анализ на връзките, т.е. синастрия, не може да се прави годишна прогноза. Изобщо без наталната карта, която представлява матрицата на характера на съдбата на човека, астролога реално не може да работи. И сега ще ви покажа една натална карта и ще говорим за основните ѝ елементи. Виждате в средния кръг, там са изобразени зодиакалните знаци, които представляват сектори от еклиптиката, т.е. от видимия път, който Слънцето изминава по небесната сфера за една година. И всеки зодиакален знак представлява един сектор от 30 градуса. Зодиакалните знаци са 12 на брой: Овен, Телец, Близнаци, Рак, Лъв, Дева, Везни, Скорпион, Стрелец, Козирог, Водолей и Риби. И когато някоя планета попадне в определен зодиакален знак, тя приема качествата на този знак, защото всеки от тях представлява определен модел на поведение и се свързва с определени качества. Така че ако Слънцето на някой човек попада в знак Рак, той ще бъде чувствителен, ще бъде така емоционален, привързан към семейството си, към близките хора, към всички, които той възприема като близки. Друг основен елемент на наталната карта са планетите, 10 на брой: Слънце, Луна, Меркурий, Венера, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун и Плутон.
Те са в по-вътрешния кръг, след този разделен от зодиакалните знаци. Вероятно ви прави впечатление, че има черти различни по цвят, които свързват две планети. Това означава, че тези планети са в определени отношения помежду си и се влияят една на друга. Тези отношения се наричат аспекти и при тълкуване на картата им се обръща специално внимание. И накрая трябва да обърнем внимание и на домовете. Виждате как кръга, т.е. наталната карта е разделена от черти, обозначени с номера. Всъщност тези черти разделят наталната карта на сектори, наречени домове, и всеки от домовете отговаря за определена житейска област. И така, основните елементи на наталната карта са зодиакалните знаци, планетите, аспектите помежду им и домовете. Трябва да си призная, че когато за първи път видях моята натална карта, това се случи преди повече от 20 години, не можех да си представя, че тази толкова странна за мен по това време схема може да съдържа някаква информация за характера ми, за съдбата ми. Освен това ми се струваше много трудно, дори невъзможно да науча символите на планетите, на знаците. Но след това се убедих, че с желание, с работа и постоянство, разбира се, всичко може да се научи. И трябва да ви кажа, че изучаването на астрологията, особено на собствената натална карта, е един много увлекателен процес. Вярно е, че отнема доста време, но резултатите определено си заслужават. Ако се интересувате от натална астрология, предлагам индивидуално обучение, присъствено или дистанционна форма, както на всеки е удобно. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!